През месец април Регионалното управление на образованието Велико Търново организира кампания за кариерното ориентиране на учениците на тема "Мисля за моето бъдеще". Ще ви представим професията на училищния логопед и психолог. Намираме се в средно училище Вела Благоева, където ще се срещнем с училищния логопед госпожа Иделина Лозанова. Здравейте! Бихте ли се представили? Здравейте, казвам се Иделина Лозанова и работя като логопед в средно училище Вела Благоева вече 8 години. Бихте ли ни описали как минава един ваш работен ден? Работният ден на логопеда е много динамичен. Започва от сутринта с обследването на децата в предучилищната група и въобще в начален етап, от първи до четвърти клас. След това се прави диагностика и вече след диагностиката се назначава индивидуална терапия на всяко едно дете според неговите нужди. Бихте ли ни казали какви са най-важните качества и умения, които един логопед трябва да притежава и какви материали използвате? Нека първо да покажем материалите. Ето тук имаме логопедични сонди, с които поставяме правилно звуковете, които липсват. Логопеда също трябва да бъде и добър психолог. Имаме тук периодична таблица на човешките емоции, имаме кинетичен пясък за финната моторика и тук вече имаме най-различни материали, нагледни с животни, плодове, зеленчуци, сезони и всичко необходимо, което децата трябва да знаят. Логопедът е не само професия, това е призвание, любов и търпение и най-важното за професията е да видим накрая усмивката на детето и на неговото семейство. Много ви благодаря за отделеното време. И аз ви благодаря. А сега ще научим повече за отговорностите на училищния психолог от господин Станислав Кенов. Здравейте! Нашите отговорности на училищните психолози, които сме в системата на образованието на Република България, са едни от най-новите и съответно едни от най-важните в съвременното образование, което съществува. Защото нашата работа е комплексна. Тя не е свързана с това просто да седнем и да говорим с някого. Много често при нас идват ситуации, при нас се получават ситуации, които са с деца, които трябва да подпомогнем решаването на даден проблем, на дадена ситуация, която да е полезна и за едната страна, или ако има и за втората страна. Разбира се, това нещо става изключително много с комуникация, с общуване най-вече и съответно това да доведе до взаимно разбирателство. Да, нашата работа не е лесна, но не бих казал, че е много трудна. Нашата работа е интересна, защото само по себе си всеки един случай е различен от предходния. И всички случаи в един момент имат доста общи гледни точки. Нашата цел е да подпомогнем процеса на прогимназиалния и гимназиалния етап, в моя случай, за техното личностно израстване, за тяхната подготовка в кариерното развитие, в тяхната подготовка на избора след 7 клас. Но освен това, моята работа също така е и когато има възникнала дадена ситуация, аз да подпомогна нейното решаване. Или ако при мен дойде дете, което под някаква форма има емоционално напрежение, насъбрано, да седнем, да поговорим, за да можем тази отрицателна емоция, която се е насъбрала, ние да разберем нейния източник и да помогнем на човека от среща да го преодолее, да го реши и така да бъде полезен за себе си. Работата на училищния психолог, моята и на моите колеги, които работим в образованието, е преди всичко свързана с личностното израстване на децата. Защото ние, особено в този период, с който аз работя, прогимназия и гимназия, децата преминават през най-тежкия период, наречен юношество. Защото най-важното нещо, което ние трябва да подпомогнем децата, е когато те излезат от тази образователна система, да бъдат завършени личности, които да бъдат витална част на това съвременно общество, в което живеем. Много ви благодаря. Аз също.
Хубав ден! Разгледахме две различни професии и се срещнахме с вдъхновяващи професионалисти. Трябва да изберем правилната професия, за да не я чувстваме като работа, а като хоби. Вие бяхте с училищна телевизия Вела Благоева.